вероятно канала Сърх като бърснач. Днес ще е последното видео преди началото на игрите на Пент, което ще е на 1 юни. И майната ще ме извинява, той от декември не съм бърсначки чака и така сигурно ще останат за септември, ще ме псува много, може да ги върне, не знам де съм бърсначки на яки, но така дни ще се разберем с него. Днеска, за последен клип, е едно сравнение между две съм бърсначки, едното, която съм пробвал преди 3 години, 2 години и половина, не знам. Предоставени от Владислав Тодоров, това е, не знам дали е оригиналната, не кутия, но кожния клъв дали е оригинален или не, но предполагам, че е, защото вътре се намират съмбръсначките, включително и четка, която няма да ползвам. Но това са четките и са специални контейнери, които пасват идеално за всяка една от двете кутии. Сега да ни ги изпуснем само. Това е въпрос за сравнение между две сулуни. Отворен гребен и затворен гребен. Аз съм пробвал това, Васил Кацаров ми е предоставил преди, пак казвам, 3 години или колко там. Това е отворения гребен, който никога не съм пробвал. И днес ще е, така да кажа, първото ползване. Имам, о, тя даже тая кутия е още по-газарска, другата е някаква пълна, тук се отваря така. Оп, съм бръснашката, видя. Има и Астра нощчета неотворени. Superior Stainless. Пише ли някъде държава, государство, държава, нещо такова? Няма. Самата съм бръсначка от Чехословакия. Държава, която вече малко не съществува. Но този екземпляр е изключително запазен. А той даже си е сложил и пръстенче, да не се наранява. Много е лека съм бръсначката. Мисля, че е една от най-леките, които са на 20 грама, 25 грама. Нещо такова. Като тегло са, може би едно и също. Ето ги как изглеждат. Има разлика в гребните. Този определено, който не е отворен гребен. Искам да фокусира. Определено самия гребен е по-скосен, отколкото... Това предполагам ще играе роля за бръснето. Ай да ги заредя. Спомена ми от съмбръсначката е, че бръснеше страшно добре. Аз в момента съм с бая голяма брада. Казвам бая голяма, защото насет ще им сложа и на двете. На някакво ползване. Не знам, аз в момента не ги броя. Едното може да е на две, другото да е малко все едно. Но не са. Не са нови. Чакай сега, че тук е пък това, заради това пръстен малко трудно излиза, пък пръстено е хубаво да не вземе да падне. Така, да сложим нощчето. Паса си в пъпките. Да, предполагам, че няма толкова особено значение. То това е някакъв ефтин джос от времето, но пак казвам, спомена, когато го пробвах преди път, наистина ми донесе едно страхотно добро бръснене. Странно се усеща. Значи, да видим сега. Добре, да ни я пренатягаме. Какъв пръстен има ли? Има пръстен. Дръжката малко се различава тук. Това никакво значение няма. И така, да видя има ли разлика, няма ли, едно и също ли е. По-агресивна ли, по-агресивна ли ще е съмбръсначката, когато гребен е отворен или не. Имайки предвид, че ъгъла на другия, на тази без отворния гребен е бая по-скосен и се отива надолу. Не знам. Так му ще е интересно. А да видим, има ли някаква разлика, примерно това как стърчи нощчето. Не. А подравнено ли е? На тази е подравнено. И на тази е подравнено. Даже бих казал, че на тази без отворения гребен, като чили
с затворения гребен малко повече стърчи. Не знам дали ще се разбере. Чайка да ги допрем едно от друго, да... дали ще се разбере някак. Може би. Може би. Може и да се прави иллюзия. Но това силно ще окаже ефект. Ха, за сапуна. Този сапун съм го ползвал. Това е на First Line Shaving, Sutton Distilled, мирише на уиски. Много е хубав. Обаче няма да е това. Ще е неговия по-тъмен брат и по-кратка версия. Само Sutton. Това е Sutton Distilled, а това е само Sutton. Ууд, тютюн, кедър, кашмир. Ароматът е различен, пак е много приятен. Много е гребен тук, защото три сапуна взех от това, тъй като този производител не е много популярен в нас. От една поръчка бяха останали пари и взех три такива сапуна на този производител. И хората, който иска да гребе, е такова да се ползва, нали? Просто за да има нещо ново, нещо интересно. Ай сега, това трябва да го... и кутийки да ги принесем. Батко Юрий вика, брат, ти се нещо забравяш. Днеска не е изключение. Нит кърп съм взел, нит стипца съм взел и затова само след една секунда ще има кръц. Кръцата е да отивам и се появява магически след една секунда с продуктите. Така, възползвам се от времето, дето имаш в камера да има топла вода, за да мога да сипа малко в кутията и да намокри черпата. Ехе! Чакай! Егата музикално фичва. Мокри лицето. И да видим как ще се справим. Брадата не е сина. За мен казвам, че е голяма, защото... ама и го повтарям. Един месец съм се бръснал, а този месец имам много... много бръснене. Буквално... мисля, че това ще е 20-то или някъде там. Много ежедневни, благодарение на Legacy-то. Така че... да. А принципно, с горе-долу по 200 бръсни на година се получават. Което за сега е приемливо. Бих искал да са повече, но... времето ще покаже. Така, да изсипем водата. Този сапун не съм го ползвал от доста време. И не съм го ползвал от както почнах периода с разпенване на лице. Да. Ще го видим как ще се представи. Аромат е много хубав, много приятен. Не успял се чудих дали ще ми хареса повече от Sutton Distilled. Но макар да е приятен и хубав, то е уд, мисля поне де. Нещо не ме грабна. Сега, като почне 1 юни игрите на пианото, аз не знам колко възможност ще имам да отделям да правя клипове. Сигурно ще има някой друг клип, но това си дава правилна сметка вчера, че идва много тежък период, защото 3 месеца, юли месец съм с един сапун, една съм бръсначка или там фото за ретро юли, което ми напомня, че трябва да направя поста в групата. През август месец съм на фиксиран август с Midnight Stag. Така че следващите 3 месеца ще е една почивка за мен от към снимане. Аз винаги съм казал лятото, правя каквото си искам и грам или пук. Няма клипове, няма. Сега това, че може да не е хубаво на канала, майното както ми е кеф и не играя по свирката на никого, нито се старая да бъде социално приемливо. Съобразявам с някакъв график. И то това е якото, че идва този хубав период на ежедневното бръснене. Който не е пробвал ежедневно бръснене, е пропуснал много. Едно от най-яките неща. Но е трудно, трябва да се свикне, нали?
и е много полезно за опознаване на много хора. Като аз не мога, аз имам чувствителна кожа, такова, аз така, аз така, иначе. И изведнъж пробват, си казват, абе, то май може, бе. Може, но трябва упорство, както всяко нещо. А няма ли да са разпени повече, бе? Ай малко обем. Също сега още от сега вече съм почвам да мисля в септември, като мине всички тия 3 месеца също. Да ви се бръсня, какво ще тествам, на какво ще се насладя. Като за начало трябва да видя юли месец, как ще, защото ретро юли, не беше юли, ма нищо. Ретро юли, юли тази година, идеята е сапуна да е летен, или аз с летен, мисля, че трябваше сапун да е летен аромат и самобръсначката да е на 30 плюс години. Или шавете ли, каквото там все едно, инструмента за бръсване да е 30 плюс години, което е яко, защото няма дава възможност на много хора да опознат нещо старо и стари съмбръсначки, както примерно джен съмбръсначките, които изкърпват от всякъде. А сега, като махнем останалите модерни сингл-едж съмбръсначки, всички дъбове, може ли с изключение на Legacy-то, което първо предстои, просто много ми хареса. Може би изключение на Legacy-то, всички други, които съм пробвал, отстъпват и то няма. Single Edge е истината. Така, поне за мен. С кое? Айде дясната част с затворения гребен, пък лявата част с отворения и да видим какво ще стане. Съмбръсначката е много яко. Съмбръсначката е ъгъл, наистина е бая. Остър заради това как предпазната плоча е огънат. Задръства се малко, но той е разбираемо, не? Не, бързата е на 4 дена и си има. Не е като да не е без хич. Но като се намери ъгъла, който не е баш интуитивен, така да го кажем, аз от раз го хванах сега едно, защото съм е ползвал преди и без, защото обърна внимание на точно това скосяване. Това е страшно меко и приятно. Да видим дали и отворения гребен ще даде същия резултат. Трябва нещо. Ема кеф. Стама! Да видим. Тук не е баш същия остър ъгъл, малко по... Но това е много гадно с се. Нищо общо. А, направо съм мъч. И не. И не защото космите на. Ма пък качи ли една идея по-гладко? По-дълбоко. Не защото космите са ми два пъти по-твърди от друга страна на лицето. А, това е бая неприятно, поне на сок. Не, не е от сапун, нали, някой малка от сапуна, то дори да не е толкова хубав, нали, спрямо моето. По-скоро аз казвам, че има кефи за личните ми претенции, но той трябва да е станал сух, да е изсъхнал, да е седял 2-3-4 минути. И тогава, ама не е това случая. Това не е дехидратиращо. Да, да видим сега. Какво ще покаже?
По-гладко. Даже бих казал, че има малко повече. Нещо де, сега ще видим. Втори пас. Пак ще направим сока. Даже задължително в дадения случай, имайки предвид колко растеж имаше. Така че, не спахне да видим. Това пак ще е някакво много дълго видео. Но, това е за хората, които се интересуват от такива неща, наистина сравнението, да се види коя е, как е, защо е съмбръсначката и за фенови, които искат да пробват различни неща, нали не? Стандартното Мюллер 89, не че ми нещо против, но... А, така, показахме. А, тази страна така, да. Друга бира е това просто. Много яко. Дори на някой може да си помисли, а тия нощта не знаеш на колко бръсни са. Знам, че не е повече от 3-4. Така че дори да е нощчето да е по-използвано, въобще и на 10 да е. Когато е по посока на косъма, тук дори не говорим за контрата, при мен от това, което съм пробвал, гадната разлика идва в контрата. Така че няма как да е нещо да е ден да си кажеш, това е нощче съвсем заминал. Нощчето. Просто мога да му дам още един тест все пак до реюнио време. Ама петки имаме сбирка на групата и можем днес да си направя кепа. Примерно едно легаси, което смятам да направя. Може всъщност просто да сложа едно ново нощче тогава и да и за какво става въпрос. Ама не от нощчето, няма как да от нощчето. Даже хайде мен да миниш, сложи едно ново нощче, което не е отварено, за да види маджива какво става. Ама не е от нощчето. Така, къде е това? Сега трябва да разглабим и да слагам. Така. Малко пипкава работа. Айде, да не се порежа, че човек като е мокър и съвсем става хлъзгаво. Айде ново нощче. Да не каже някой, нали? Но много интересно, защото такава разлика има. Уж отворен гребен, уж трябва да такова. Но гадно. Така, сега сам трябва да зареда малко сапун и да направя малко пяна, как сме с времето. 19 минути. Ще я кажа, ако 30 мога, до 30 мога го оправя, но нещо насъмнява, често казано. Така. Заредим време за още поне 2 минания. Ще видим тази година ефигурите на шанта, какво се случи, как ще е, каква ще е динамиката. Ще има нови хора. Всяка година е интересно, тази година няма да играе за първо място, ще се бора за топ 10, защото то в топ 10 са яките награди. Миналото година, макар че 12-то място, цяла дръжка на Chisel & Hunt получил, в което си е яко. Така, само трябва вода. Нещо, базата... Що ли имах по-хубави спомени от тая база? Не, не, че е лошо отново, нали тук навлеземе в това елитно-снопското мнение.
Спуна си е страхотен, върши си работа, но... Ей, по собствено не е от към... Това колко е гъста, как се лъзга и прочее, и прочее. Та... Не вдуха съвсем доверие, ама... Става... Поне не ма гори като... Шикаго, аз ще го пробвам пак на 10 юни, мисля, че тогава спада ще го пробвам. И ще видим, ще има ли отново горене. Но, примерно, Darkwing базата на Шикаго гореме ги по-хубава от тази. Много повече ми допада. Сега ще му сложа още малко вода и сме готови. Ама не. Така. Пахнем ръцете. И да видим. На контрата. Опа. Как ще е на контр? Почваме от... То... Тук не е останало много като чили. Но... Това продължава да е... Брутално яко. Сега, има момента, нали, че това не е най-тегавия тест, не е... Ежедневното бръснение. Там е... Трудното. Към растеж, тук вече е поумекнал косми и прочее. Но... Пак. Едно много... приятно и меко... бръснение. Дам се усеща, а пък резултатът е топ. Сега с ново нощче, да видим. Не е от нощчето. Както и предполагах. Просто върви по-гадно, запича, а уж поне така на първо четене от това, което ми направи впечатление, освен ако не си въобразявам, но още тук е по-малко подадено, което значи, че шанса примерно да има Blade Chatter е по-малък. Трябва да питам Влади, между другото. Той беше писал в групата пост, но съм забравял негови впечатления, но това е... Спрямо другата е гадна, иначе върши работа, но не бих казал, че е нещо, с което... Си кажа, това би се избръснал. По-скоро става, ама... Просто... Радък наистина е брутално. Даже ще се довърши с другата, просто няма смисъл да се мъча излишно с... с отворния гребен. Защото резултата не е, нали да кажеш поне... Бре, нали, то е много по-дълбоко, много такова, ами не е същата работа. Защо така тъмно бе? А, то е просто екран. Бре. Така че ще се довърши с... Затворения гребен от пейсърце. Потвърждава се, че поне затворения гребен е една
И, много по-добра работа. Примерно от Blackbird не ми хареса повече. Ако и много други са мръсначки, не само Blackbird, но давам Blackbird като сравнение, като последната така по елитна съмбръсначка. Сега, примерно, ако трябва да сравним с Timeless 038, която също ползвах наскоро, в най-лошия случай е поставям наравно. Защото тази е по-дълбока, ма по нея. Но аз усещам много яко. Така. Значи единственото, което мога да кажа за сапуна, освен аромата, е жалко, че не съм имал така хубав. Но не е, че сега е лош спомен, но че има такова разминаване по-скоро между преди и сега. По-консумен, че значи, когато съм правил клипа, не съм бил някакъв вау, тази супер уникална някаква база. Ще съм казал, че е добра и прочо, което не е лъжа. Но сега, на фона, примерно, на Mystic Water или Katie's Bubbles Premium базата, това е някъде много мръзда. Но пък, аромата на Sutton Distilled все още си е мега топ. Особено на парфюма. Това си един топ-топ BBS. Така. Там да доплакне. Някой е станал сатур. Така. Стипцата. Която стипца всъщност след около 14 дена става на 200 бръснения. Защото старата стипца, която изпуснах, изчупих тогава 14 или 15 юни, сега така на голяма дума, но и ето я, сега 200 бръснения по-късно. Значи, ето викам, че един нормален човек, ако мога да изкара 400, защото аз мисля, че на 200 това ще е свършил, никога не съм имал до 200. Значи, може би до 250 ще изкара, то ще се разбере. След 3 месеца това ще е на 290 бръснения. Почти. Ако това изкара до 300 бръснения, примерно, значи един нормален човек, защото пас мажъкът не обвиняваме. Един нормален човек сигурно ще изкара 600 до 800 бръснения. Което за някои хора това са бръснеш веднъж на седмицата, 800 бръснения от една стипца. 10 години, сега не знам дали стават 15, но някъде е там даже. Точно около 15 години на път 6 пипца, което е впечатляващо. Ама трябва да се бръснеш един път на седмица, за мен е много пропуснати възможности за пробване на много уникални неща. А кой както окей. Стипцата почти нищо не показва. Значи това, че... тук малко. Това, че отворният гребен е по-груп, не значи, че е предизвикал раздразнения. Просто усеща гадно. Което все още ми е странно. Ето така стипцата и да изплахнем.
обясни. Да. Значи, ефе, ох, ще подсуша. Ще се върна с бюлезен си по-вход. Сбърша. И се връщам с Aftershave след секунда. Браво е, много яко. Ап. Ега ти якото. Тая солна изкъртва. Много яко. Но, сега чуди с кого да комбинирам. Виж, ще сложа Сатън дистил, поне да е на същата марка. Е, хубаво с воска отгоре, много готино. Между другото, на тях би взела е така за майтапа. Те имат един сапун. Който е буквално с костенурките нинджи и са взели от някъде, ма едно към едно, няма копирайт, няма такова. Не знам как би за ги подгонили, така за майтапа, защото е супер абсурдни, отгоре с зелен восък. Той е някаква копия, някакъв парфюм там. Аз не харесвам цялостно. Копия, но за майтапа би взел. А копия, копия мен. Ясно, че няма да е нищо интересно. Само и само е така. Да имаш костенурките нинджа. А, балсамче, цингари, задължително. Между другото, балсам някъде по средата, не отива към средата. Май го взех декември ли, ама аз бая, зимата като не са примерно, няма че не бръснал или не бръснал, в смисъл, че не го пълна само когато не са бръснал. С пустинта преди да излезна, бам Aftershave, мам това балсам, така че той има поне едно 50 до 100 ползвания над това, което е тук. Тук мисля, че има към 50 ползвания официално по документи. Теря, там дете си записвам в апликацията. Така, значи сапуна малко ме яд, че го пробвам, защото имах по-хубави спомени. Но това, ама нищо. Аз така не щая да се разочаровам, като пробвам това на 11 юни, там някъде. Така че неизбежно, но тъкво си викам, аз викам, ще го ползвам, нали такова, ама сега още повече като се замислям, мога просто или да поддам или да го подаря за куми. Парфюма ще си остава обаче, парфюма е... Така, съм браснашките. Двете солуни, чай да ги разменя да са в ръцете, в които бяха така или нещо оригинално. Без гребен, с гребен. Не е от нощчето, както предполагах. Затворен гребен. Брутално! Супер яко! Уникално! Затворен гребен. Стърже. Бал, трудно се движи. Такова. А пробвах, докато се връзвам, викам, дай ще пробвам някое различно. Не на всякъде едно и също. Не е да кажеш, защото заради това, че пробвах да подобя на гол като тази заради изкусения огънатия предпазител. А, няма. Така че, да, това е нещо брутално, да го препоръчвам на всеки. Ако видите някъде, принципни скъпи, купете си. Oil Hicks, Bazaar, eBay, там фото. Аз за това нещо, лично, до 50 лева, макар че те би трябвало са по-евтини, но до 50 лева бих дал. Просто е яко. Просто е много яко. Даже, ретро юни, юли, замисля. Това е добър вариант. Моля Васко да ми предостави. А пък това не е за мен. Айде нека кажем. Сигурен съм, че може би други хора имат по-добър резултат с отворения гребен. За мен не. Абе, едно хубаво, страхотно бръснение. Като за последен клип при игрите на пианото. Сигурно при гледане на игрите някой ден ще си кажа, чай да направя клип, но няма съм много. Така че, да, за сега ви желая всичко най-добро, приятни меки бръсния и ще се видим пак и не карайте пили. Ап!